Ай. Още луктик. Ще стане 100 часа, докато стука. Стоя бе. Айде, отваряй вратичката. Айде. Книгата ми е тук. Благодаря ти, бабо Граничка, че не ми я взе. Защото ще да ти. Аз ще се скрия тук в шкафчето, защото... Айде, ще дойдеш ли бе? Айде бе, Гранушка. Сега ще играем. Хайден сик. Айде бе, баба Гранушка не може да ме намери. Вижа, тя играе, баба. Тя играе народни танци, бе. С нея крака, какво прави? Какво правиш, ма не може да ме намериш? Какво си клатиш главата? Айде. Нали не си тук? Нали не си тук? Бабо бе, тук ли си? Защото ако си тук и ме прибиеш, ще те убия. О, баба. Абе, ти какво правиш тук, ама? Ох, как ме заби в това шкафче, бе. Ох, какво си масна, бе. Ако не видя моята книга, ще те пребия. Ако е там книгата ми, направо. Айде, бе, книжката. Там, ето ми е книжката. Какво направи, бе? Спуснах си книжката. Айде, затваряме, пак ще играем хайден сик с нея. Айде, бе, народ. Ти вече си тук, бе. Ти колко си бърза. Сигурно играеш на народно хоро. Айде, бе. Идваш ли? Или ти вече си тук? Или играеш на народно хоро? Абе, аз виждам нещо там. Хора, виждате ли нещо тук? Или аз съм го виждам? Или тя не е тук? Ако отворя вратичката и ти си тук, абе аз не те виждам. Или ти там те? Ай, скарам я къла, Гранюшке. Идваш ли, бе? Айде, бе. Абе, виждам ти твоето... Абе, той идва. Абе, добре ли си, ма? Ще ме шляпнеш. Абе, ти какво си направила тук? Не може ли да ме намериш, бе? Чуваш ли ме или си глуха? Ох, какво е направила на този шкаф? Нямаш дрехи и нямаш нищо. Ще се преоблечеш ли? Или ти нямаш акъл? Тя там ли? Бабче, тук ли си? Сигурно не е тук. Нали не си тук? Да, не си тук. Хайде, бе, къде си, ма? Абе, какви са тези капани, които ми слагаш тук? Айде, бе, бабо, не може ли да играеш с мен малко? Айде, бе, ти си тук, най-накрая се полови след 20 години. Пушчица! Абе, какви пушчи ми? Абе, колко си бърза, ма? Не мога да ходя. Ако ме... О, боже, тук има някакви тук... Не. Трябва да отида на училище. Боже, каква си гадна, боже.